Здравейте, готови ли сте за космос? Да, надявам се. Искам да започна с една благодарност за Терминал 1, нашите прекрасни домакини, и за Любо Бабуров и целият екип на Рацио, както и партньорите от Столична община и прекрасната компания AppVi, мисля, че се чете. Благодаря ви, че сме тук. Нека да ги аплодираме. Днес от здравословно хранене през рационален избор ще се отправим към нови планети. Бих искал да започна с една малка изненада за вас. Това, което виждате, е изгрев. Изгрев обаче от нова планета. Преди няколко дни астрономи откриха най-близката екзопланета около друга звезда. Екзопланета означава, че е планета извън Слънчевата система, а звездата, за която говорим, е най-близката звезда след Слънцето. Казва се Проксима от Кентавър, в съзвездието Кентавър, то се вижда само от южното полукълбо. Представете си, на 4 светлинни години или цели 40 трилиона километра от терминал 1 може да видите този изгрев. Тук обаче има нещо, което според мен не е много вярно. С колегите от факултета си поговорихме. Всъщност Алфа от Кентавър е тройна звездна система. Това означава, че тук може да видите, ако сте късметли, понякога три звездички, които изгряват. Много бих искал да го направим и ще се радвам, ако днес, след края на тази презентация, някой от вас се вдъхнови да стане следващия космонавт, който може да види този изгрев наистина. Юрий Милнер и Стивън Хокинг смятат, че в близките 5 години можем да отидем на тази планета и евентуално да вземем проби от нея. Нека да видим дали това е така. Преди това обаче да си помислим как всъщност идва светлината до нас. Ще ви разкажа съвсем накратко историята на Вселената такава, каквато я познаваме. Светлината на звездите, всички звезди, които виждаме тази вечер над София, всъщност е с уморена светлина. Тя пътува до нас в продължение на милиарди години и преди 13,82 милиарда години всичко онова, което виждаме, е било събрано в една единствена точка. Това означава, че вашата бира или друга напитка, която пиете, вашите любими хора, дори и самите ние не сме съществували, а сме били събрани в геометричното понятие за точка, само че с безкрайна плътност и нулеви размери. Това е нещо, което обърква и нас, астрономите, но трябва да си представите нещо, в което няма пространство и няма време. Това е големият взрив. Началото на нашата Вселена се случва в особена точка, която на математичен език наричаме сингулярност. Такава точка е метастабилна, което означава, че както, например, вие събота и неделя си почивате удобно и не ви се става, нямате аларми, няма работа. И по същия начин големият взрив не иска да стартира нашата Вселена, ако няма някаква причина. Някои хора смятат, че трябва да има външна причина и тук навлизат различни теории за сблъсък с други вселени, извънземна намеса. Не знаем. Може някой от вас да реши какъв е по-правилният отговор, както каза Кирил. Ние работим с хипотези. За момента не знаем каква е причината за големия взрив, но знаем, че се е случил. Защото виждаме светлината от него. След като Вселената се ражда в този голям взрив, тя отделя енергия. И част от тази енергия ние можем да видим с нашите телескопи, дори от България. Всъщност, може би, аз не знаех, когато бях ученик или студент, научих чак като магистър, но с нашите телескопи в Националната астрономическа обсерватория в Рожен може да видите последната отразяваща повърхност. Това е светлината, отразена само 380 000 години след големия взрив. Това е космическото микровълново фоново лъчение, което е последното нещо, което може да видите с оптичен телескоп. Да кажем, ако моите очила са много големи с двуметрови стъкла, мога да видя последната отразяваща повърхност. Ако искам да видя обаче по-назад самия голям взрив, аз много искам, надявам се и вие, ще ми трябва гравитационен телескоп. Може би такива ще имаме след не повече от 5 години и може би някой от вас ще направи първите наблюдения на самото раждане на Вселената. Но съвсем накратко, каква е историята? Цялата Вселена е била събрана в една точка, тя избухва и започва да изтива. Както знаете, когато обектите се разширяват, те изтиват. При това изтиване гравитацията свива облаците от газ и прах и образува първите планети. И всъщност, именно тази гравитация създава звездите като нашето Слънце.
И ако някой от вас се чуди как да обясни популярно раждането на звездите, ще помоля да направим една игра заедно. Който не държи напитка, нека да си изпъне ръката напред. Моля ви, изпънете си ръката напред. Така, ето това нека да бъде цялата Вселена пълна с газ. Първичен газ, който преди 9 милиарда години е бил наличен в цялата Вселена. А сега свийте. Усещате ли как става топло-топло във вашата ръка? Става ли топло в твоята ръка, Васи? Да, а във вашите ръце? И не чувам, става ли топло? Да, по същия начин гравитацията свива газа и той започва да гори. Да отворим една звезда заедно. Това раждане на протозвездата всъщност се нарича ядрен синтез, както сигурно съм всички знаем. Водород и водород се сливат, отделят хели и това води до раждане на звезди, като нашето Слънце. Обаче остава газ. Има и други юмруци, които са се свили. И тези остатъчни материали всъщност са в основата на образуването на планети. Първо образуваме планети като газовите гиганти Юпитер, Сатурн и като ледените гиганти Уран и Нептун. След това се образува и нашата Земя. Преди 4 милиарда и половина започва нашата история. Историята на нашата планета и малко след нейното образуване се случва нещо, което би ни било доста опасно, ако бяхме там. Огромен космически обект удря Земята. Това е теорията за големия удар и всъщност това е най-доброто обяснение за Луната. Така че тази нощ, когато погледнете в небето над София и видите Луната, замислете се. Тя някога е била част от нашата Земя, но нещо я е отделило. Е това нещо смятаме, че е било обект с размерите на Марс, който се е ударил, оставил е част от своя материал и откъснал Луната. Затова е много важно да отидем там. Затова следващите космически мисии са необходими, за да разберем повече за нашия собствен произход. След това обаче, след като вече имаме Луна, се случва нещо много интересно. Всъщност, следва период на голямо бомбардиране. Тогава Земята е гореща, цялата е разтопена магма, но удари с комети и астероиди носят нещо много важно. И това е вода. Безалкохолна вода, която се удря в нашата Земя. Тук има нещо, което е важно да уточним. Не цялата вода, която е във вашите тела, не цялата вода, която може да пиете, както от нашите домакини от терминал 1, така и вкъщи. Не цялата вода е дошла от космоса. Но голяма част от нея смятаме, че се дължи на комети и астероиди. Част от водата се дължи на първичния облак от газ и прах, който се е свил. Но част от тях, задължително от тези водни молекули, е дошла от космоса. Така че следващия път, когато пиете вода, някои от тези молекули наистина имат космически происход. Затова, когато учите или четете, или се интересувате от астрономия и космос, вие разбирате повече не само за вашето минало, но разбирате повече и за историята на цялата планета Земя. Защото без вода нямаше да има живот. И историята на водата е доста по-заплетена. Това, което виждате, е активно галактично ядро. Нека се върнем 13 милиарда години назад, когато нашата Вселена току-що се е била родила. Тогава огромни свръхмасивни чудовища, които наричаме свръхмасивни черни дупки, концентрират облаците от газ около себе си. Част от този газ пада върху черните дупки, завърта се и при това завъртане отделя енергия. Енергия, която можем да видим. Такава активна галактика, която изхвърля енергия, наричаме квазар, а ако виждаме тази енергия, наричаме блазар. Българските астрономи от катедра астрономия към физическия факултет са едни от най-активните изследователи на активни галактични ядра. Така че ако дойдете при нас, ще ви научим как и вие може да откриете ваш собствен блазар. Какво е важното обаче? Учени публикуват списание Nature през 2013 година наблюдение на активно галактично ядро, в чийто облак, в този прахов облак, откриваме лед. Преди 13 милиарда години в ето този облак има парченца лед. Ето оттам е дошла водата, която в последствие е достигнала до нашата планета. Било то при нейното образуване или пък при ударите с астероиди и комети. Учените все още спорят кое е по-добре, да ви удари комета или астероид, но аз ще ви кажа, че еднакво зле ще умрем всички. Да. За щастие тогава не е имало живот, нито хора. Ще ви покажа нещо обаче, което може да ни застраши нас малко по-късно.
Защото опитвайки се да открием планети като Земята в космоса, ние се опитваме да разберем миналото на нашата Земя, но и да прозрем нейното бъдеще. Затова сме изпратили различни мисии. Една от най-успешните е мисията Кеплер. Това е художествена илюстрация, но снимката е истинска. Това е космическият телескоп Кеплер, който в момента обикаля в хелиоцентрична орбита, което означава, че не се върти около Земята, а около Слънцето. На 90 милиона километра от Земята този телескоп вече е открил хиляди екзопланети. Тоест, когато в медиите, както Кирил беше написал, media.com и pr.edu, нали така, в Media.bg не е винаги е толкова добре, но когато някоя медия ви каже, че открита планета, голяма част от тези планети са именно с този телескоп. Имаме една планета, открита и с български телескоп, между другото. Малко хора знаят това. Вие вече сте един от тях. Нека обаче ви покажа колко планети сме открили. Ами всъщност до момента ние гледаме една малка част. Гледаме една малка част в съзвездието Лебед в нашата галактика. Второ нещо, което много малко хора знаят, е, че всички екзопланети, открити до момента, са само в Млечния път. Всичките, повече от 3000 тела, са близко. Няма нито една екзопланета, открита в друга галактика. Ако вие намерите такава, ще вземете не просто Нобелова награда, а ще покажете, че ние наистина не сме центъра на Вселената. Астрономите смятат, че гравитацията важи както на Земята, така и на Луната. Отидохме през 69-та година на Луната, видяхме, че там има гравитация. Не сме отишли обаче на Марс физически, пратили сме инструменти. Знаем, че гравитацията работи и на тях. Дали гравитацията работи на Проксима Кентавър Б, планетата, с която започнах тази презентация? Ами, смятаме, че да, обаче не знаем. По същия начин не знаем дали планети извън Млечния път съществуват. Смятаме, че съществуват. Би било доста странно, ако не е така. Но до момента никой не ги е видял. Но дори само в тази малка квадратна област, в която гледаме, имаме открити хиляди планети. 2330 открити с мисията Кеплер, само с тях, само с този телескоп, и над 3000 открити и с други телескопи, между които космическия телескоп Хъбъл и двуметровия телескоп на Националната астрономическа обсерватория Рожен. И тук има нещо, което мен винаги, когато се сблъсквам с такава информация, ме изненадва. Откъде знаем, че виждаме тези планети? Както казаха предишните колеги на презентациите си, ами науката работи с хипотеза. Научният метод обаче изследва доколко достоверна е дадена хипотеза и на база на това създава теория. А наблюденията са начинът, по който една теория става действаща или отпада. По същия начин ние използваме нашите инструменти, нашите телескопи, които са космическите очи на света, за да видим тези планети. И нека ви покажа как работи един от най-добрите методи, известен като пасажен метод. За да ви го покажа обаче, имам нужда от двама доброволци. Ще помоля, нека да видим една дама. Коя дама иска да бъде доброволец? Нека да видим някоя вдигната ръка. Да, заповядайте. Заповядайте, моля ви се. И един младеж да се подготви, но нека първо да приветстваме. Здравей, как се казваш? Александра. Здравей, Александра, заповядай на сцената. Аплодисменти за Александра. Какво искаш да бъдеш, Александра? Звезда или планета? Звезда. Звезда, разбира се. Но каква звезда? Гореща или по-студеничка? Студена. Студена звезда. Добре, в такъв случай ти си звезда от тип Г, точно както и нашето Слънце. То е едно от студените звезди. Обаче Слънцето е голяма звезда, нали? Ще бъдеш ли голяма звезда за нас? Ще бъда. Добре, тогава разпери ръце, моля те. Ела по-близко до мен. Ето така да се виждаме и на камерата. Александра, ти си нашата звезда от тип Г, като нашето Слънце. Кой младеж ще бъде планетата? Нека да видим. Една планета, моля ви, си има ли доброволец? Е, никой не иска да бъде планета. Отгоре на втория, да, ето там няма, той сам трябва да си каже. Не. Добре, заповядайте, моля ви се, заповядай. Заповядай. Как се казваш? Тони. Здравей, Тони. Здравей. Искаш ли да бъдеш нашата планета? Да. Готов. Готов си. Да. Хладна звезда, не знам. Добре, ще обикаляш. Добре, мила, тогава при мен да обикаляме заедно. Гледаме в космоса звездата Александра и планетата Тони, които седат. Тя си свети, ами ти не свети, защото планетите не светят, само отразяват. Обаче в един момент, ние имаме хитър план, спокойно. В един момент обаче ние обикаляме в орбита и засенчваме Александра. Сори. Няма да се въртим сега, няма да има околосно въртене, ще паднем от стената, много е малко. И засенчваме, извинявай, ще ни простиш.
Добре, обещаваш. Добре. В момента, в който я засенчим, това явление на астрономичен език се нарича пасаж. Тогава вие всички сте откривателите, всички вие сте астрономите, виждате, че светлината на Александра е много по-бледа, даже не се вижда. Само една ръчичка. Ей! Това е. Точно както е показано горе, макар и в по-малко. Ами ти си голяма планетка, тук е мъничка. Обаче пасажа свършва, като всяко хубаво нещо свършва. Чакай да видим кабела. Да. Ето, така ти си обиколи, спокойно, аз ще останал тук. Така. Свършва и вече минава отзад, но Александра си свети и нищо друго не се вижда. Обаче, когато това се случи два пъти, още една обиколка, ако можеш да направиш. Когато това... Ето, браво, браво. Точно така. Е, той е, сори. В момента, в който това се случи два пъти, ние вече знаем, че наистина нямаме някаква статистическа флуктуация, някаква грешка в статистиката. Имаме истинско наблюдение на планета, която минава в пасаж пред нашата звезда. Така сме видяли голяма част от тези планети. Следващия път, когато чуете, спомнете си за Александра и Тони, които ви показаха пасажния метод за откриване на екзопланети. Благодаря ти, Александра. Беше страхотна. Аплодисменти. Благодаря ти, Тони. Не е лошо да си планета, нали? Много добре. Благодаря ви. По същия начин сме видели тези планети, но историята е много по-заплетена. Всъщност няма ли планети, които са съвсем като нашата Земя? Ако някъде има далечна цивилизация, която наблюдава Слънцето, дали няма да видим Земята като малка черна точка и някакви извънземни човечета да се чудат на своята планета, точно като нашата? Дали няма живот на Земята? Ами може би има близнак на Земята и... Оп, нещо тук се случи. Да. Няма значение, нещо се случи с презентацията. В момента, в който погледнем към небето, от всичките тези 2330 планети, открити с Кеплер, знаем, че има няколко стотици, които са близки до нашата Земя. Тази, която виждате тук, е Кеплер 452b. Сега тук трябва да се извина за имената на астрономическите обекти. Кеплер, защото е с мисията Кеплер 452, защото такъв е номера на звездата, а Б, защото е планета. Тоест, ако видите нещо в интернет, Кеплер 62, това е звезда. Ако пише Кеплер 62F, това е планетата и тя е ABCDEF, шестата планета. Така или иначе, това е втората планета от системата Кеплер 452 и тя е много близка до Земята, обаче има един проблем. Проблема е, че се намира на 1500 светлинни години от нас. Помните, Проксима Кентавър Б е на 4, тази е на 1500. Чудовищно далече. Но не е достатъчно само една планета да е голяма, колкото нашата Земя. Тя трябва и да бъде с подходящите условия, като атмосфера, може би да има вода, за да ходим на спа процедура и на други хубави неща. И за да намерим такава планета, имаме нужда от зона на обитаемост. Тотално неправилно някои медии превеждат това зеленото като зоната на златокоска, Goldilocks Zone. Това е зона на обитаемост, няма златокоски в галактиката. А причината е, че всъщност в тази зона около галактичния център, в който има свръхмасивна черна дупка, тъй като предполагаме, че и нашия Млечен път е бил блазар някога, така или иначе в тази зона, ако се намира дадена планета, тя може да бъде стабилна за милиарди години. До толкова, че да бъде подобна на нашето Слънце, да има състав химичен подобен на нашето Слънце и там да има условия за живот. Ако се намирате много по-близко до центъра на галактиката, има по-голяма опасност от унищожение. Ако сте много по-далеч, това означава, че нямате химичен състав, подобен на нашето Слънце, съответно не може да има сложен живот, тъй като в нас има желязо, както и в другите животния. Тези звезди тук са много по-стари и много по-различни. Но и това не е достатъчно. Виждате, че тук има голям зелен кръг, в който, голяма поничка, в който може би има планети като нашата. Но около всяка звезда има друга такава звездна зона на обитаемост, около която трябва да се намира дадена звезда. Какво виждаме на тази графика? Виждаме звезда като нашето Слънце, малко по-гореща звезда и звезди, които стават все по-червени. Ако една звезда е много бяла, ние астрономите наричаме звезда от тип О или Б тип, това са звезди с температури над 40-50 хиляди градуса, докато нашето Слънце е звезда Джудже с температура на повърхността около 6 хиляди градуса. Обаче, колкото по-студена е една звезда, да кажем едно червено Джудже, толкова по-близко може да се намира съответната планета и пак да не бъде изгорена. Виждате, че, например, ето Земята се намира точно между Венера и Марс. Това е идеалното разстояние, на което
планета като Земята, която има атмосфера, ще може да поддържа вода, морета, океани и спа процедури. Ако се намирахме ето тук, щяхме да бъдем на едно доста по-неприятно място, щяхме да бъдем най-вероятно изгорени. Венера има неограничен парников ефект, тя е най-горещата планета. Това също е факт, който може да ви послужи в Стани богат или в други кръстословици. Не е Меркурий, Венера е най-горещата, а пък Марс може някога, тъй като тя се намира на границата на зоната на обитаемост, може би някога е била дом на живот. Някои учени смятат, че дори живота на Марс може да е бил преди животът на Земята, тъй като Слънцето е в центъра на гравитационното влияние върху всички планети. Това означава, че живот от Марс гравитационно може да бъде пренесен на Земята, а и разбира се на Венера, ако тя можеше да го поддържа. В този смисъл, може би ние сме марсианци и за да разберем дали това е така, имаме различни мисии, които търсят отговори на тези въпроси. Но ако намерим звезда, която е по-бледа от нашето Слънце, много по-слаба, нейната зона на обитаемост може да бъде друга, по-широка, така че една планета може да е по-далече и пак да бъде подходяща за живот. И една от тези планети е Кеплер 186F. Тя се намира само на 500 светлинни години. Това е най-близката и най-земеподобна екзопланета според анализи на учени от август 2016 година. Така че може би този месец има нови публикации, които още не са одобрени, но според най-новите научни данни, ето това е планета, която е с размери почти като нашата Земя, открита е чрез пасажния метод, т.е. звездата, планетата Тония е минала пред звездата Александра и така сме видели, че размерът е много близък. Тъй като ако Тония е много голям, щяхме да преценим, че радиусът на Кеплер 186F е по-голям от този на Земята. Ама не е. Така че радиусът е колкото земния до тук. Добре. Каква обаче е атмосферата? Не е достатъчно да видите една планета. Трябва да определите нейния състав и тук ние не можем да направим нищо. Може би вие ще успеете, ако решите да се занимавате с наука. За момента всички астрономи нямат технология, която да покаже дали този син цвят на Земята може да е характерен и за тази планета. Защото ако има вода, това означава, че има атмосфера, която прави налягането такова, че водата на повърхността да не кипне. Обаче ние не знаем състава на тази планета, тъй като нямаме телескоп, който да го погледне. Вярваме, че с космическия телескоп Джеймс Уеб ще успеем да отговорим на този въпрос. Затова в близките 5 години ще има не само много отворени работни места в астрономията, а ще има и много отговори на въпроси, важни за произхода на живота в цялата Вселена. А дали не трябва да погледнем първо нашата собствена слънчева система и да се запитаме защо изобщо си губим времето с такива въпроси? Ми защо? Защо да изследваме космоса, вместо това не строим по-добри магистрали? Това е един много важен въпрос, за който ще се говори още повече, имайки предвид оперативната програма за наука, иновация и интелигентен растеж. Всъщност причината е не само една. Когато изследвате космоса, вие създавате нови технологии, които водят до пряк прираст на научния продукт. Международни специалисти и български учени, между които професор Николай Витанов от Института по механика, показват, че всеки инвестиран лев или евро, зависи какво предпочитате, или куни, за тези, които обичат да пътуват в Хърватска, е допринесъл между 15 и 18 пъти за увеличение на брутния вътрешен продукт на нацията. В този смисъл, ако инвестирате в наука, печелите работни места. Но не само парите са важни. Всъщност, ако погледнем в космоса, ще открием дали на Марс е имало вода в миналото. Знаем, че на Марс има вода сега, понякога, през лятото, както показаха нови данни от Mars Reconnaissance Orbiter на 28 септември 2015 година. Но разбрахме, че ако на Марс е имало вода в миналото, тогава, може би там са били първите молекули, които са дали животи на Земята. Ако вземем тези молекули, може би ще имаме нови лекарства, много по-добри лекарства, за да живеем по-дълго, за да бъдем по-дълго с близките ни хора. Нещо повече, ако вземем проби от водата в кратерите на Меркурий, като кратера Джао Мънфу, който се намира на Южния полюс и носи името на китайски художник-калиграф от 13 век, на дъното на този кратер има лед, който всъщност не е проучван, но е стар колкото Земята. В този лед може би има следи от първите организми, донесени от друга галактика в нашата, тъй като според една от най-интересните теории за панспермията, може би животът пътува като вирус между галактиките. Дали е така? Дали няма други като нас? Може би ще разберем,
ако все пак инвестираме в космоса. А и разбира се, тайната на живота със сигурност няма да я намерим на Земята, тъй като ние сме свързани с космоса. Мисля, че това е една от няколкото добри примери, няколкото добри стратегии, които може да използвате, и за това си струва да изучаваме космоса. Затова си струва да изучаваме и Слънчевата система, тъй като представете си, че днес не е 11 септември, 15 години след атентата в САЩ, а сме 19 октомври тази година. Тогава една мисия, руско-европейска мисия, ще влезе в не просто в орбита около Марс, а ще пусне спускаем апарат там, който ще търси живот. След малко повече от месец. Всички ние отново ще говорим за космоса, защото може би тайната на живота на Марс ще бъде разкрита или ще бъде една стъпка по-близко до нас. Това е мисията ExoMars, която всъщност е вдъхновена от следите от открита вода на Марс, които видя ето този младеж на 28 септември с помощта на този кораб. Ето тези тъмни ивици, които виждате, са следи от реална течаща вода на Марс. Това е революцията, тъй като Марс има атмосфера от въглероден диоксид, която е около 600 пъти по-тънка от тази на Земята, и се смята, че вода не може да има, тъй като ще замръзне. В случая обаче водата е много солена, което позволява през летата на Марс тя да не замръзне. И с помощта на ето тази мисия, ние ще опитаме да проверим какво се случва наистина на Марс днес. Историята на тази мисия е много интересна и аз не случайно направих връзка с 11 септември 2001, тъй като ExoMars е европейско-американска мисия. Но НАСА изтегля своето финансиране, тъй като както България, както Европейския съюз, така и Америка страда от бюджетни ограничения и се оказа, че нямат пари за Марс. Появи се вакуум и, както всички знаем, има ли дупка в бизнеса, тя ще бъде запълнена, и Русия, Роскосмос, се намеси и финансира ExoMars. В този смисъл това е руско-европейска мисия, която може би ще бъде първата мисия с руско участие, която е успешна. Русия има успешна в кацането на Марс. Защо? Русия има няколко мисии до там. Една от тях пропуска планетата. Всъщност, ако погледнете орбиталната динамика, ще видите, че е много трудно да не пропуснете обект в космоса. Самото изстрелване е трудно. Някои от руските мисии, както и европейски, американски, могат да изгорят по пътя към космоса. Значи над 100 км на Земята. Това е трудна граница. Други могат да пропуснат своята цел, а някои могат да се разбият. Тоест, космоса е труден. Филмите, които гледаме в различните молове, ни показват, че това е лесно, обаче това не е вярно. Много трудно е да изстреляте нещо в космоса, но ние можем да го направим. С науката, с която разполагаме, сме успели да изпратим мисии до там, някой път успешно, някой път не толкова. Стискайте палци, ExoMars да е успешна, защото на 19 октомври трябва да се случи ето това. Този малък кораб, малък спускаем апарат на име Скиапарели, кръстен на астроном, който първи картографира Марс на ръка през своя телескоп. Всъщност този малък спускаем апарат, ако оцелее на 19 октомври, ще кацне на Марс. Има живот от 3 дни. 3 дни купон, в които трябва да направи нещо много важно. Да открие къде да приземим през 2020 мисия, която ще остане постоянно там. Безпилотна мисия, разбира се, но ще търси следи от живот. Тоест между 19 и 22 октомври ще бъде решено първо, къде най-точно да насочим нашите усилия за търсене на живот на Марс и може би дали всъщност си струва да финансираме тези изследвания. Тъй като ако тази мисия е успешна, това ще бъде огромен плюс към инвестицията в наука. А без да инвестираме в наука, никога няма да успеем да разберем защо изобщо сме тук и откъде сме дошли. Марс най-вероятно крие част от този отговор. Обаче понякога Марс обича да ни изненадва. Тук съм приготвил малка история за ретроградния Марс. Някой да се притеснява от ретроградния Марс? Мат Деймън, може. Всъщност... Да, важното е, че оцеля човека, нали? Това е важното. Сега, ако някой от вас някога се е чудил, какво е общото между астрология и астрономия, в миналото, в Древен Вавилон, астрологията е била част от еволюцията на науката, тъй като ние не сме се родили с нашето познание за космоса. Затова сме дали смисъл на обектите горе, създали сме съзвездия, приказки за тях, част от които може да чуете в планетариума на Музейко, част от тях може да чуете в отворения кръжок по астрономия или пък на лекциите, които организираме с Рацио. Но ретроградният Марс е било вярване, според което движението на планетите влияе върху нас.
Ами не, знаем, че това не е така. Има само една планета, която ни влия, и това е Земята. Ако Земята спре да се върти, наистина ще има много тайфуни, много урагани и ще бъде кофти. Но другите планети не ви влияят. Ако някога всички планети се подредат в една линия, което е невъзможно, между другото, от орбиталната механика, може да сметнем, че всъщност не могат да бъдат подредени в една права линия, но дори това да се случи, цялата им гравитация ще е по-малко от 2% от гравитацията на Луната. Така че на Земята влияят Луната и Слънцето. Обаче, ако погледнете Марс в небето и го гледате няколко години, ще видите, че той почва да се движи в една посока и изведнъж тръгва наобратно. След това продължава своето движение. Това са го забелязали в древен Вавилон, забелязали са го древните гърци, забелязват го и сегашните астролози, когато взимат своите сертификати. И идеята е, че когато Марс се движи наобратно, вашия бизнес ще пострада. Вашите връзки с любимите партньори ще изпитат сериозно напрежение и може би вашите микрофони ще изгорят по време на лекция. Е да, ама не. Всъщност, движението на Марс наистина е назад. Наистина имаме ретроградно движение, но то е резултат от орбиталната механика и това не е реално движение на планетата назад. Планетата не се движи назад, просто изглежда така гледано от Земята. Защо? Ами защото просто Марс е по-далече, както видяхте. Той е малко по-далеч от Слънцето спрямо Земята, което означава, че обикаля по-бавно. Една обиколка на Земята около Слънцето, както добре знаем, е 365,24225 дни. Е, на Земята е 2 години и малко, така да не прекаляваме с точността. Така че, една година спрямо 2 години, което означава, че Земята се върти по-бързо, кара по-бързо, малък състезател от Формула 1 и по време на своя път понякога настига Марс, който съответно прави една обиколка за 2 земни години, а не за една. В момента, в който го изпревари, ето, настига го, виждате как настига го, доближава го, още Марс се движи нормално и в момента, в който го настигне, всичко е наред, но щом го изпревари, гледано от Земята, сякаш вие сте бърз шофьор, оп, здрасти Марс, и продължавате напред. Тоест, в момента, в който Земята, поради по-бързата си орбитална скорост, изпревари Марс, Марс изглежда сякаш се движи назад. Но това е оптическа илюзия. Ретроградния Меркурий е нещо подобно, макар че там зависи от теорията на Айнщайн и от спецификата на орбитата на Меркурий. Но нито една планета наистина не се движи назад и не може да се движи назад, без да предизвика сериозен катаклизъм. Така че ретроградния Меркурий не ви влияе, освен ако не вярвате, което вече е психология и зависи от вашия рационален избор. Освен Марс, обаче, ние хората направихме нещо страхотно тази година, още едно страхотно нещо. И това е мисията Юнона, която влезе в орбита около Юпитер. Тя го направи през юли 2016 година и всъщност днес изследва тайните на атмосферата на Юпитер. А това е важно, тъй като Юпитер е най-голямата планета и тя се образувала, предполагат учените, веднага след Слънцето. Ако Юпитер беше 8-10 пъти по-тежък, щеше да е звезда. В този смисъл, изследвайки тези гигантски планети, разбираме повече за прехода от планета към звезда. Разбираме и нещо друго. Юпитер има 67 спътника. Един от тях може би е дом на извънземни микроорганизми. Това е спътника Европа, който ще изследваме през 2022 година благодарение на мисията JUICE, Jupiter Icy Moon Explorer. Смятаме, че тази мисия, която е европейска мисия, България вече е член на Европейската космическа агенция, макар и асоцииран, платили сме си вноската, така че всички ние, българите, можем да участваме в тази мисия като инженери, програмисти, астрономи, supporting staff и други. И по този начин да разберем дали на малката луна Европа, в нейния подземен океан, скрит под километър, километър и половина лед, няма извънземни риби. Така че ако искате да откриете извънземния риболов, еми, 2022 година имате време, станете инженери, астрономи, физици или програмисти, ако вече не сте, и може да се занимавате с това. Понеже знам, че тук има студенти от нашия факултет, както и специалисти по право, имаме нужда и от космическо право. Много рядко се дискутира въпроса, обаче ако тук има живот, имаме ли право да кацнем там? Космическото право е нова динамична област, която се опитва именно да вкара малко повече отговорност в нашата наука, така че има хляб и за юристи.
А защо изобщо да си губим времето и вместо това не правиме по-големи инвестиции в фондовата борса, не се занимаваме с смислени неща, като да пием бира, да строим пътища и така нататък. Пиенето на бира е важно, както и пътището, пътищата също. Но когато изследваме космоса, можем да разберем нещо също толкова важно, а може би и малко по-интересно. Защото ако погледнете историята, аз съм голям фен на Древен Египет, и всъщност това, което виждате тук, е един от най-старите папируси, който описва митове за сътворението на света. Започнах тази презентация с малка история за съвременната научна представа за сътворението на света. Голям взрив, който се е взривил и при неговото изтиване е образувал цялата вселена, която виждаме. В Древен Египет вярвали, че богинята Нун е вдигнала баржата на слънчевия бог Ра и така е създала вселената. Двата мита са еднакво подобни в този смисъл, че нито богинята Нун е била видяна, нито слънцето е било докоснато. Ние също с нашите инструменти, ние не докосваме звездите. И въпреки това от тяхната светлина, с мисълта, с хипотезите и с научния метод, сме успели да дадем смисъл на всичко това, което виждаме. Нямаше да има компютри, ако нямаше ядрена физика, квантова механика и инженерство. Нямаше, разбира се, да има и очила за хора с дефект в очите, ако нямаше астрономия. По същия начин, когато гледаме към космоса, разбираме и нещо много за нашият собствен произход. Гледайки звездите, разбираме, че те като нас хората живеят и умират. Когато се взривят в края на своя жизнен път, виждаме как на небето светва нова звезда. Затова, ако тази нощ погледнете към небето и видите как небето светва, това означава, че някъде е умряла звезда. Това е рядко събитие, не се е случвало от 500 години, между другото. Така че е време скоро да се случи. Аз бих се обзаложил, че близките 50 години ще видим свръхнова с просто око. Така или иначе, ако една такава звезда избухне и е много тежка, 8, 10, 15 пъти по-тежка от нашето Слънце, при нейния взрив се образуват химични елементи. И тези химични елементи са всички вещества, всички елементи по-тежки от желязото. Знаем, че в нашата кръв има желязо, поради което тя е червена. Знаем, че в нашето тяло има и минимални количества други по-тежки елементи. Ами те са се родили в сърцето на звезда, която преди 5 милиарда години е избухнала в близост до нашето Слънце. В Млечния път. Помните звездата, която родихме заедно в началото на тази лекция? До нея е избухнала друга звезда. И ако това не се беше случило, нас нямаше да ни има. Днес ние сме в терминал 1, защото звезда се е родила и до нея е умряла поне една друга звезда, за да създаде по-тежките елементи от желязо в нашето тяло. И това е безспорен факт, който виждаме, тъй като наблюдаваме експлозии с телескопи на такива свръхнови от втори тип на научен език в други галактики. В този смисъл ние буквално сме деца на звездите. И затова не е изненада, че Карл Сейган казва, че много важно е да не забравяме нашето въображение, защото въображението ни води до светове, които никога не са съществували. Нито един от нас не е стъпил на Слънцето, не му е сложил термометър, не знаем каква му е температурата и експериментално. Но въпреки това, без да имаме въображение, без да мечтаем, ние никога нямаше да стигнем абсолютно никъде. А днес всички вие, всички ние хората можем да стигнем навсякъде, благодарение на резултатите от последните научни изследвания и от последните инженерни разработки. Искам да ви покажа нещо, което ще намерите и на вашите маси. Това е една уникална програма за България и за света. За първи път всеки, който иска, може да стане специалист по астрономия и комуникация на астрономията. Това означава, че до 27 септември, удължен срок, до 27 септември може да станете студенти в задочна магистратура при нас в физическия факултет на Софийския университет, независимо какво сте завършили. Може да е право, искате да научите повече за космическото право. Тук има много добър бизнес. Може да бъдете програмисти и въпреки това да искате да разберете повече за орбиталната динамика. Всички, които имат бакалавърска степен по каквото и да е, могат да запишат тази магистратура, която ще бъде провеждана в извънработно време и да научат повече за най-новите резултати от космоса. Ще получат и достъп до най-добрите телескопи в България. Това са телескопите на Студентската астрономическа обсерватория Плана и Националната астрономическа обсерватория в Рожен. Записването е до 27 септември удължено. На сайта на Софийския пише 11, но от
Вчера имам информация до 27-ми, поради възможността за повече хора да участват. Вие може да се запишете също. Тогава се надявам да се срещнем съвсем скоро, от 27 септември нататък, и съм готов да отговоря на вашите въпроси. Благодаря ви.